Доктор Иван Вуцов не се яви на днешното съдебно заседание, което се гледа в зала 2 на съдебната палата в Стара Загора. То бе насрочено за 10:30. В залата стана ясно, че лекарят не се явява поради заболяване и бе представен болничен лист. Другата причина да не се даде ход на делото днес бе отказът на Софийски районен съд да изпрати оригинала на документа, за който се води спора, до приключване на воденото там друго дело по същия казус. Защитата заяви, че иска прокуратурата да представи оригинала на дипломата, за която се твърди, че е неистинска. Това е документално престъпление и не може подзащитният ми да бъде съден без да е наличен оригинала, каза адвокатът. Делото продължава на 17 ноември.